Че изразявам нашата готовност да се явиме на предстоящите избори, още по-силни, още по-единни. ОДБ, колкото и да е болно и тежко за някои, продължава да бъде трета сила и ще продължава да бъде трета сила, освен ако не стане втора. Нали? Имаме твърдото намерение и амбицията, имаме покана и от други формации да се включат, желание, извинете, знакови фигури ни търсят за съдействие. Така че, ако ще има нови избори, ние сме готови. Кои са тия знакови фигури, да го питаме? Когато му дойде времето. Аз имам два въпроса, които касаят ВИК.